Здравейте всички! Днес сме се събрали да представим едно издание на издателството на Нов български университет, инициирано от департамент информатика. Изданието носи името «Аспекти на комбинаториката» и е с автори професор, доктор на математическите науки Иван Ланджев и доцент, доктор на математическите науки Ася Русева. Иван Ланджев е дългогодишен преподавател в Нов български университет, а доцент Русева е преподавател в факултета по математика и информатика на Софийския университет. Двамата съвместно разработиха това издание в една област, която е с изключително широки граници. Комбинаториката е една от, може би, в някаква степен странните области в математиката. От една страна е относително съвременен дял от математиката, от друга страна е подчертано теоретична насоченост, но интересното е, че намира приложение в почти всички приложения на математиката, като се започне от теория на вероятностите, статистиката, информатиката и на практика всички аспекти на приложната математика. Така че ще дам думата на авторите, първо на професор Ланджев, да представи историята на това издание. Да, благодаря. Това издание се ражда много години. Роди се от един курс, който го наричаме в университета дискретна математика, но е чиста комбинаторика. Едно време беше CSB 021, сега е CSB 036. Бъдеще кой знае как ще е. Освен това, от редица спецкурсове четени в факултета по математика и информатика на Софийския университет. Много образци има на тая книга. Книгата на Брайант на Кембридж Университи прес е нещо такова, но тя е в много по-малък обем. Може би най-точно сме следвали образеца на курс по комбинаторика на Ван Линд и Уилсън, ако знаете тая книга. Броя на главите при нас е по-малък, 16, там са 33-4, но пък във всяка глава влизаме в по-голяма дълбочина, така че обема е почти същия. Книгата започна като учебник и тя наистина е учебник. В настоящия момент комбинаториката се чете в обем 1-4 глава и да речем 7-8-9-10. Но има и много такива любопитни глави, които не навсякъде могат да се прочитат. Като наша гордост са последните две глави. Крайните геометрии и теория на дизайните, като половината от дизайните пак е крайни геометрии. Да подчертая, че такава книга в България няма по крайни геометрии все още. И ние се опитахме да направим едно начало. Просто разказахме 5-6 от най-красивите теореми по крайни геометрии. Материалът е стандартен. Започва с преброителна комбинаторика. Първите 6 глави, графи следващите 5-6. Не съм сигурен. Графи са... Да. Следващите 6 глави. Екстремална теория на множествата и, както каза, крайни геометрии, комбинаторни конфигурации, т.е. дизайни. Сега, дори да е стандартен материала, в първите глави, първата глава е биномни коефициенти. Първата глава е предварителни сведения, разбира се, но това са колкото да уеднаквим означенията. Та, в главата за биномни коефициенти човек би могъл да намери разни работи, които не се намират във всяка книга. Така, например, сме изложили теоремата на Кумер за делимост на биномните коефициенти, аритметични свойства на биномните коефициенти, една много красива теорема от 1852 година. И в другите глави също има известни закачки. Тук е място за благодаря на издателството на Нов български университет за чудесната работа, която свърших с оформлението и с коректурите. Не, че не оставихме грешки, но бяха изчистени колкото можахме, изчистихме. Има една закачка към читателя. Това е картинката на корицата. Тя има повече от един смисъл.
има задача в комбинаториката, тя е добре известна, като се вземат N точки върху окръжност и се прекарат всички хорди, като хордите са в общо положение, на колко части разделя, на колко части се разбива картинката. Човек може да смята за малки стоен, ще се получава степен на двойката, но отговора не е степен на двойката. Това е първата закачка. Втората закачка, разбира се, теорема за четирите цвята. Това е една карта, която погледнете и наистина тя е отчетена в четири цвята. Тук са бяло, червено, синьо и резедало. Така. Какво... Тая книга нямаше да стане без Асе, защото тя даваше зор през цялото време и аз отлагах и отлагах, докато най-накрая февруари успяхме да приключим грубия ръкопис. Под нейна заслуга са последните две глави, които макар че са две глави, те са в обем от над 100 страници. Които за мен са в научен аспект най-ценното нещо. Сега книгата може да се чете и като учебник. Аз казах кои глави са университетските курсове. Първа до четвърта и може би седма до 10-11. Това е курса, който чете в Нов български университет. Но имаме спецкурс, който четем в Софийския университет. Даже два спецкурса. Един е силно регулярни графи. И другия екстремална комбинаторика, който също е покрит от този материал. Сега в книгата не влязаха много неща, които бихме искали да включим, но трябваше да спрем в един момент. Не може, обема ще да стане огромен. Но това, което се набива на очи, е липсата на асоциативни схеми. Нещата около преброителната комбинаторика не е достатъчно добре застъпена, но нямаше как там. Теорема на Бърнсайд. И може би някои други работи, по-приложни, имащи отношение към теория на кодирането. Така, например, нищо не сме казали за вероятностния метод в комбинаториката. Приложението на линейната алгебра не, че използваме линейна, не използваме линейна алгебра, но недостатъчно според мен е застъпно, но трябваше да станат два такива тома. В крайните геометрии се спряхме на 3-4 много красиви теореми. Едната е теоремата на Сегер от 55-та година. Тук е изложена и теоремата за максималните арки на Мадзока, Симеон Бол и Блокхаус. И може би и някои хубави теореми за шапки. Бих казал, че всеки, който се интересува от комбинаторика, може да намери нещо в нея. Сега е момента човек да си купи книгата, защото, както разбрах, до края на месеца тя се продава с отстъпка. Един наш добър приятел, който ни е между живите, беше написал в увода на книгата си, който има две ризи да продаде едната и да си купи тая книга за своята. Вернер Хайзе. Да. Има и известни дефекти, като например в увода, който чете внимателно, ще види, че са описани 15 глави, пък книгата всъщност съдържа 16. Просто една глава, екстремална теория на множество, беше включена в последния момент и не може да се отрази в увода. Но ако има хубава съдба книгата, това ще се изправи в следващите издания. Аз ако иска да кажа няколко думи за... Благодаря. Двата микрофона или... Така, благодаря. Ти беше доста изчерпателен и доста критичен. Това, което бих искала да кажа, е, че всъщност тази книга съдържа... Много самокритично беше. Е подплатена с страшно... много наистина задачи към читателя.
Тоест, това е книга самоучебник, ако мога така да кажа. Човек може да работи по нея и също от това има сравнително, да кажем, доста богата библиография, така че всеки може да се обърне към тази библиография за допълнително самостоятелно вникване към посочените неща. Добре, какво да кажа за комбинаториката и това, дето избрахме това заглавие аспекти на комбинаториката. Още преди много години, няма да кажа, той но беше един от възрастните професори за нас тогава. Сега някак сме възрастни. Беше казал, комбинаториката е област за ентусиасти. Тоест, тя не обещава така да ореш полето, да хвърли житото и веднага всичко, което изникне, да се яде. Трудна е. И затова е и щом е област за ентусиасти, тя е и за млади хора. Така, що се отнася до крайните геометрии, където е тук, които ме познават, моята слабост, тя е също сравнително нова като формулировка дисциплина, макар че има наистина своите далечни корени, защото на кратко казано, добре, да кажем, че от Ойлер възлизат такива задачи от типа множество от точки, с което сме свикнали да боравим, да го подчиним на известни правила и да видим какво ще се случи. Разбира се, тези правила следват наблюденията, които имаме в природата, това, което ни заобикаля. Така че не мога да кажа къде са далечните корени. Самото развитие по-нататък, може би, Щаут и вече сила дава Ойлер с неговата как основи на геометрията, ама основи Хилберт. На геометрията, Хилберт, аз пък Ойлер, Хилберт, извини, благодаря, Хилберт, 1899-та, тази година, нали, я знаем поне, не я помним, разбира се, който дава силен подтик, нали, и как нещата пак е, може ли аналитично, не може ли. И вече 30-те години на миналия век, вече 20-ти век, се развиват, крайните геометрии, които сами по себе си са интересни. Дори като детска игра може човек да ги представи. Да постави в ситуация, както казах, точки, прави и други обекти, каже марки, тук за които става дума, или шапки, и да изследва минимум-максимум. Това наистина като игра. Последствие тези неща се развиват. Интересна е връзката между така наречени крайни геометрии и тези геометрии, с които ние боравим. И тук има отразени факти, които са присъщи както за тези геометрии, които още и дори в училище се учат, и за крайните геометрии. Това, което последствие не е казано, връзката може би се стори на кодирането, но като цяло за това, което тези глави съдържат, е едно много добро начало за познаване на първоначално запознаване, без да затурмозява читателя с тази наистина красива област. Така, аз тук взема повод спомена за задачи. В книгата има много малко, 200 задачи, 200 и 8 ли бяха? Не знам. Не са достатъчно. Исках да са повече. Но не можахме. Има два типа задачи. Единият тип задачи са стандартни задачи за решаване, а другият тип задачи, малко фарисейски, ги включихме. Красиви теореми, за които нямаше място в текста, защото ще застане много голям, ги писахме като задачи. Така, например, една лема на Матиасевич по числата на Фибоначи е включена като задача, която въобще не е тривиална. Разни други работи, като например тая формула за броя на покриващите дървета на граф, която с детерминант там на матрица се получава, тя също е включена като задача. Силно не е тривиален резултат. Теоремата на Кейли вече, не знам, там за една N-2 задача ли е, теорема ли е, не помня, но не е и малък и обема на книгата.
Но може би една посока за развитие на книгата е да се увеличи значително броя на задачите. Има някои глави, където има по 10 задачи, което не е сериозно. Всяка глава издържа по 30-40 задачи, според мен. Тоест... Но може би това е... Още бих искала, ако може... Борник, следващ. Значи това, което е уни... има обаче някои неща са уникални за тази книга. И една от тях е доказателството за шапки в партийно пространство. Аха. Дали така? Да. Значи това е нещо, което в никоя книга няма да се намери, защото това е наше доказателство. Имаме си оригинално доказателство. Оригинално доказателство за максималния брой точки, които може... Вижте колко просто се формулира задачата. Имате краен брой точки, в разрешено с краен брой точки пространство. Как така да намерите максимум, така че ако го прободете с една права, нали... Или да прободете, или да допрете. Не повече от 3 точки. Никои 3 точки да не лежат направо. Да, и това е уникална теорема по самия си характер, защото е една от не многото характерни за геометрия надчетна и наднечетна характеристика. Затова тя е наистина красива теорема, отговора ко квадрат плюс 1, валидна както в пространство надчетна характеристика, така и наднечетна. Стига размерността да е 3. Така че това е уникална теорема и никъде не е публикувана. Дори в статия да сме я публикували. За сега. Тоест книга. Би представлявала отчасти интерес за хора, занимаващи се с професионално с математика. Това искаме да кажем, но... В поне половината от обема си тя трябва да се разглежда като учебник, тая книга. Тоест е всичко. Започна като учебник и свърши като монография. Това е истината, която може да кажем за книгата. Не сигурно изтърваме много неща още. Аз да кажа, може ли да няколко, няколко думи също. Аз прегледах така колкото успях, защото си е дебела книгата, нали? 370. Да. Книгата е интересна в един друг аспект, както стои аспекти на комбинаториката. Комбинаториката е една област, която като се изучава в различни етапи на образованието на учениците и на изобщо на развитието на хората. От трети клас в училище се започват с някакви комбинаторни разсъждения, които намират обяснение в първите глави на тази книга. Нещата, които, примерно, първата глава спокойно може да се възприеме от ученик 8, 9, 10 клас. Първите две глави. По-нагоре нещата могат да се възприемат от студенти първи, втори курс. Последните глави, за които стана дума, са неща, които за които си трябва доста сериозна подготовка по математика. Т.е. това, не, грубо казвам, не се предполага студент да стигне до там. Но важното е, че нещата са подредени и когато човек започне от лесното, от първата глава и чете старателно, може да стигне на много високо ниво в тази дисциплина. И нещо, което дори в увода авторите споменават, комбинаториката е много широка. То не е ясно точно какво е комбинаторика. Има различни интерпретации на тази дисциплина. И съответно различните глави се докосват до различните интерпретации на дисциплината. Така че това както е учебник, т.е. човек може да тръгне да учи по него, но ще стигне много повече, отколкото един стандартен учебник. И това беше обаче идеята на книгата на Ван Линд, да може да се чете в някакъв смисъл като енциклопедия. Не е задължително човек да прочете първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста глава, за да чете за графи. Почва от седма и чете за графи. Разбира се, в комбинаторика това е възможно. Какво предполага като знание, това трябваше да кажем,
Ами нищо не предполага. Просто човек да може да смята, но това само в началото. Когато напредва в главата човек, се вижда, че на някои места трябва и сериозна математика и ние сме опитвали нещата да ги дефинираме по сериозния начин, по правилния начин. По принцип. Пример да дам. Виновният коефициент N на K не е броя на K елементните подмножества, не е елементно множество, а коефициента пред K-та степен на Х в 1 плюс Х на N-та. Защо? Защото тази дефиниция позволява обобщение после. И когато N не е цяло число, и когато е положително, и въобще като е реално число, виновният коефициент има смисъл. Мога да напиша една втора на така, нали? Това има някакъв смисъл. Та сме се опитвали горе-долу в максимална общност, но пък не мисля, че някаква кой знае каква математика. Най-много линейна алгебра. Дори не и анализ. Не се сещам дали диференцираме някъде в книга. Диференцирате. Да. Диференцираме? Диференцираме. Да. А, да, да, диференцираме. Сетих се къде. Диференцираме групи. Това е другото, което дали... Ама то това да диференцираме, то може да се докаже и без да диференцираме, да, но както да е. Та така. Ами... Общо взето това е. Другото е да почнем да четем от книгата. Да. А, имаше една идея, обаче така и не осъществихме. След всяка глава да напишем кратка историческа справка за материала в главата, но това се оказа, че е страшно много работа. Страшно много работа. Не, не толкова обема, но е страшно много, страшно тежко човек да разрови всеки резултат, от кой е получен за първи път. Самата тази аз, защото където тегля уж голяма глава крайни геометрии, просто трябваше да бъде съобразена с обема и това, което просто да дръпне читателя. Тя самата е непълна и има много какво да се говори за това. Тук това, което представяме е най-много геометрии над тяло. А фактически има геометрии, които... така. И освен това, не е изтъкнато, иначе тогава не знам, щеше да стане книга по крайни геометрии. Не. Книга по крайни геометрии е друго нещо. Преминаването от геометрия към алгебра, Маршал Хол визирам. Това е 40 и коя година минали? Не, 50 и някоя. 40, добре, 50 и някоя. Книгата е 50 и някоя. Да, но ходи по-рано. В тази връзка превеждане на геометрия на огън, но както и да е, мислим, че за този, който желая да чете, има какво да пожелая още да чете, което според мен е хубаво за една книга. Да иска още и още. Да не му стигне. Това е моето пожелание. Не знам дали толкова голяма книга по комбинаторика в България е издавана. Каква ти? В такъв обем. Толкова дебела със сигурност не. Толкова дебела със сигурност не. Аз знам, че екстремална теория на множествата има издадена. Хаджи Иванов издаваше по графи, но те бяха около теорема на Туран. Какво още? Преборителна комбинаторика, но в такъв обем може би не. Ще видим доколко ще се хареса на публиката. Да, да пожелаем успех на книгата. Дано повече хора да я разгърнат.